Специален поздрав за всички гости, забава Вилето от село Куркина. Драги гости на село Новоселяне, добре дошли на това мило тържество, което сме се събрали да се видим. А аз искам да благодаря на Гайдарът, на Златомир, че ме поздрави, защото имам един борч към него. На 7 годинки той ме весели на една сватба и аз останах борчлия към него. Казано, плед гние, борч не глие. Затова искам сега да му се отчетем с една малко сумичка да се почерпи. Благодаря ви за вниманието.